Ние, Вихър и Балкан Геройски, президентите в сянка на НДБ, искаме да отчетем нашия изминал мандат в сянка. Обещанията ни, които бяхме дали пред вас, народа на НДБ, ние не ги изпълнихме, а ги завихме под юрганче. Не успяхме да спечелим войната с остров Бали. Но пък за сметка на това подписахме мирен договор с ГДР. Уредихме получаването на специални веб-машини, оборудвани за подслушване на съседна Сърбия. Направихме маратона за имигранти, турски поток, стигайки от България за Бон без завръщане. Успяхме да пренесеме 200 кила олио за Близкия изток. Това е системата олио срещу храни. Те ни върнаха фалафел. Искаме да кажем нещо друго на нашите избиратели. Искаме да учредим няколко вида министерства. Бяло министерство. Министерство на западналите изпуснати евросредства. И министерство на псевдополитиката. На любовните въздишки. Така че, както виждате, ние усилено работим в нашата политика. И предоставя, виждате колко много неща може да се получат в нашия ресурс. Поход Пирин. Пеша. За дребни овцевъди и едри кукушковъди. Тоест, хора на текидесанския бит. С две думи, да се направи патека от гористи и голисти гори, нали, да не я духа вятъра, за да може хората да се крият между дърветата, нали, така, между стъблата. Точно така, и освен всичко да направим тунел под Рила. Може да го вържим и с турски поток, така че по този начин ще може да минава и нефт, и газ, и вода, да. И всичко. Еми, какво да попитаме? Какво още искате от нас? Може да подавате вашите заявления и молби на адрес президенти сянка.com.